отивам да ги разбия. Гласът ти на моменти започва да стърчи страшно много над инструментала и това не създава общо добро впечатление. Но имаш техниката. На мен обаче ми липсваше повече характер. Аз очаквам от теб по-голямо самочувствие. Много ми харесва, че си толкова смел в интерпретацията, че си толкова добре вокално подготвен. Чувството да излезеш на тази сцена е страхотно. Имах този шанс. Надявам се да не съм го пропилял и да продължа нататък. Сабатин Станимир. Идва и най-трудното за техните ментори. Трябва да решат кой да продължи и кой да си тръгне. Станимир, ти си завършен певец и с лекота интерпретираш всяка и най-смелата идея за песен. Аз ще заложа на тази безупречност и с голямо съжаление ще се наложи да се разделя с Сабатин сега. Щастлив съм, че оставам, но ми е гадно, че един от нас се замина. Това, че Мария избра мен, ме ангажира, мотивира да нямам право на грешка. Песента, която му избрах, е много красива, много наситена емоционално. Той я изживява и усеща като своя. Това спиране накъсва малко песента, която правиш. Най-големият ми проблем е, че ударението ми не е на точното място и аз трябва да го оправя този проблем. Дай да го пробваш ти. Станимир Маринов. Изстреляш без пощада, всяка дума, всеки жест, но раняваш ме. А розите имат бодли и боли от тях. Не ме страх от твоите стрели, любов, аз нямам крах. За друга не съм готов. Щастие мога, без тебе не мога да се брои. Когато убивам те и всеки следващ ден, ти искаш все по-малко време да си с мен. И страшно ми е жал, но всяка дума, всеки жест ранявам те. Розите имат бодли и се пазят снях. Не ме страх от твоите стрели, любов, аз нямам грях. За друга не съм готов, без щастие мога, без обич не мога, не се брои. Когато убивам те с любов. Ти гледаш се към мен, следиш ме постоянно, искаш ме сразен. Изстреляш безпощадно всяка дума, всеки жест, аз обичам те. И розите имат бодли, но боли ли от тях? Изпълнение на Станимир. Благодарим на двата ангела, Влади и Яни. Благодарим ви, момичета. Много красиво изпълнение на Станимир. От Добрич гласувайте за него с СМС на номер 17416 за всички мобилни оператори. Да попитаме журито как се справи Станимир. Ще започнем от Любо. Заповядай.
Станимир, много ми харесва това, че представи абсолютно различен образ от това, което бяхме свикнали да виждаме. Всеки път те очаквахме малко по-фънки, солфул, сега някакъв лиричен глас, който ни вкара в рая, въпреки че се намираме в Хелоуин вечер. Аз съм изключително изненадан и то приятно. Браво! Благодаря. Заки? Станимир, преди да се обърна към теб, се обърна към Мария. Гениален ход. В цялата тая вечер, в която всичко е лао, пламъци, битове, ритъм, вие сте подбрали контраста. Вие сте подбрали нежна песен и Мария си е дала на правилния човек. Защото, Станимир, ти си вокален виртуоз. Ти можеш да изпееш всичко. И това, което миналия път не ти се получи, тази вечер ти се получи на 100%. Влезе в началото, вика малко скучноватичко нещо, стая риска, нещо на естрада, но просто после така вкара емоция в изпълнението, че накрая наистина настръхнах целия. Браво, браво и на двамата. Първо, ненавиждам да ми взимаш думичките от устата. Нали знаеш, че половината твой мозък е в моята глава, другата моя е в твоята. Постоянно го прави. Мисля, че едно от най-хубавите неща беше избора на песен за теб. И аз така в началото си казах, бе, защо на това момче не са му направили малко грим, така нещо. Обаче, според мен, това също беше добър ход. Аз обаче, мисля, че ти можеш повече. Ти можеш повече и с пеенето, ти можеш повече и с артистичното си присъствие. Можеш и повече емоция да вкараш в изпълненията си. Пожелавам ти да го направиш. Тази вечер обаче ти направи стъпка напред. Браво! Благодаря. Супер щастлива съм, че и Саня, и Любо, и Заки бяха толкова положителни в оценката си, значи сме свършили добре работата. Аз ти благодаря за целият труд, който положи. Знам, че беше много. Резултата е страхотен. Обожавам фразата ти. Обичам да потъвам и да плувам в тая сладост, която ми даваш от сцената. И призовам всички да гласуват за Станимир, защото е жесток и много обичам този талант. Подкрепете го. Благодаря. Мога ли да кажа тук в залата са две от най-важните жени в живота ми. Едната е моята воина, ей там са. Друга е моята майка. Воина ми ме хвърли в океана на музиката, остави ме сам да изплувам нагоре, а майка ми е моята вяра, която ми помага да изплувам нагоре. В момента те би трябвало да се гордеят с теб. Станимир очаква да гласувате за него на номер 17416. Направете го, ако той е вашият фаворит. Много ти благодарим. Успех, заповядай. Успех.